В този момент някой на улицата ви наблюдава. Той не гледа дрехите ви, не гледа и лицето ви. Неговият мозък работи като скенер, който изчислява две неща. Колко ще спечели от вас и колко бързо може да ви удари, без да бъде хванат. И най-плашещото е, че вие сами може да сте му изпратили сигнал, че сте лесната мишена. Повечето хора вярват, че престъпленията са лош късмет, случайност, грешно време и грешно място. Истината обаче е съвсем различна. Хищниците в обществото рядко избират насляпо. Добре дошли в Извън закона. Днес ще разглобим трите стъпки на човешката уязвимост. И ще ви дам тактическите инструменти, с които да накарате престъпника сам да се откаже от вас. В криминологията съществува цяла отделна наука за това. Нарича се виктимология – науката за жертвата. Тя не съди и не обвинява човека за сполетялото го нещастие. Нейната цел е да разбере защо един индивид става мишена, а друг бива подминат. Един от най-признатите български експерти в тази област, професор Бойко Ганчевски, дългогодишен директор на Института по психология на МВР, доказва нещо фундаментално в своите изследвания. Престъплението не започва с физическия удар. То започва много по-рано, с подсъзнателния избор на извършителя. Професор Ганчевски го нарича криминален подбор на ситуацията. Нека го илюстрираме с реален пример от улицата. Двама души излизат от един и същи банков клон. И двамата носят голяма сума пари в брой. Първият човек излиза и веднага започва трескаво да проверява чантата си. Притиска я силно до тялото, върви бързо, но главата му е забита в асфалта. Погледът му прескача несигурно. В неговата психология има паника. И тя се вижда директно през тялото му. Вторият човек прибира парите още вътре в сградата. Излиза с изправена стойка. Закопчава спокойно якито си. И с уверен, хладнокръвен зрителен контакт сканира пространството около себе си, преди изобщо да направи първата крачка. Парадоксът, който криминалната психология доказва, е следният. Първият човек, чрез прекомерното си притеснение, буквално крещи на улицата: «В мен има нещо много ценно и аз умирам от страх да не го загубя». Точно това търси престъпникът. Вътрешната паника на жертвата му гарантира, че при внезапен удар тя ще изпадне в шок, в така наречения ступор. Тя няма да реагира, няма да окаже съпротива и няма да запомни лицето му. Вторият човек обаче, с демонстрацията си на пълен контрол, вдига летвата на риска твърде високо. За извършителя той вече не е рентабилен. Той е опасен. Нещо повече. Професионалните улични престъпници имат брутална професионална деформация. Те имат хиляди часове практика в наблюдение на хората. Те четат микросигналите на стреса по-добре от всеки психолог. Често те провеждат бърз социален тест. Когато непознат ви спре на улицата с баналния въпрос «Колко е часът?» или «Имаш ли огънче?», това рядко е просто разговор. Това е опипване на почвата. Ако спрете рязко, ако свалите гарда си и изпаднете в пасивно объркване, вие току-що преминахте неговия тест за лесна плячка. Какво точно вижда престъпникът по време на този 3-секунден тест? Неговата оценка се базира на 3 бързи тактически показателя – кинезика, реакция и периферия. Първо, кинезиката или езикът на тялото. Още преди да ви спре, уличният хищник е анализирал похоптата ли. Научно изследване, ведено в затвори с осъдени обирджии, показва плашеща закономерност. Когато на престъпниците били пуснати видеозаписи на напълно непознати минувачи, те единодушно посочили едни и същи хора като потенциални жертви. Критерият – несиметрична похопка, скъсена стъпка, прегърбени рамене и липса на синхрон между движението на ръцете и краката. За престъпния мозък това не е просто лоша стойка. Това е сигнал за нисък тонус, липса на физическа увереност или здравословен проблем. Сигнал за слаб опонент. Второ, времето за реакция и емоционалният контрол. Когато чуете въпроса «Имаш ли огънче?», престъпникът не чака запалка. Той чака да види дали ще се стреснете.
Ако се свиете физически, ако направите крачка назад или изпаднете в пасивно заекващо объркване, вие му показвате, че изненадата е работила на 100%. Това му казва, че при последваща агресия вие няма да отвърнете на удара, а ще блокирате. Професионалният джебчия или уличният грабител търси точно този момент на ментално отсъствие. Докато мозъкът ви е заед да обработва въпроса, неговите ръце вече работят в джобовете ви. И трето, нивото на периферен фокус. Престъпниците обожават хората, които сами се изолират от реалността. Човекът с големи слушалки на ушите и качулка, забил поглед в екрана на телефона си, е златният стандарт за лесна плячка. Той буквално е изключил две от най-важните си сетива за самосъхранение – зрението и слуха. Той няма представа какво се случва на 5 метра около него. За уличния нападател такъв човек е сляп. Той може да бъде доближен, фиксиран и ударен без никакво тактическо усилие. Рискът за престъпника тук е нулев. Запомнете едно. На улицата престъпникът винаги търси икономия на усилията. Той не иска битка, той не иска усложнения, той иска бърза и тиха плячка. Когато му покажете, че сте будни, че периферията ви е чиста и че контролирате пространството, вие превръщате себе си в скъп и сложен проект. А престъпниците мразят сложните проекти. Вторият голям капан се крие в думата рутина. Човешкият мозък обича да пести енергия и бързо създава навици. Престъпниците, особено домовите крадци, обожават това. Повечето хора живеят в илюзия, захранвана от холивудските филми. Те вярват, че крадците идват в 3 през нощта, докато семейството спи. Официалната статистика на МВР и анализите на криминална полиция обаче разкриват една много по-плашеща реалност. Над 70% от домоговите кражби в България се извършват в работни дни, между 8 часа и 30 минути сутринта и 16 часа и 30 минути след обед. Защо? Защото професионалният крадец не иска среща с вас. Той не иска да се сблъсква с уплашен собственик, който може да извади оръжие или да се разкрещи. Той търси празен терен. Представете си група крадци, които са си харесали даден апартамент. Те не влизат веднага. В продължение на седмици те извършват проучване. Наблюдават входа, броят пощенските кутии, маркират вратите с скрити знаци, парченци хартия заклещено в касата или тънка нища лепило, за да проверят дали и кога се отваря вратата. Те бързо улавят вашия график. Знаят, че тръгвате за работа точно в 7 часа и 45 минути, за да оставите детето на училище. Знаят кога се прибира съпругата ви. Така те изчисляват вашия криминален прозорец. Статистически, най-критичният пик е между 9 и 11 часа сутринта. В този отрязък от време съседите пенсионери вече са излезли на пазар, входът е напълно пуст, а вие току-що сте влезли в първата си оперативка в офиса. Вашият собствен предвидим график им казва кога е напълно безопасно да натиснат бравата ви. Вторият пик в статистиката е свързан с почивните дни и летните отпуски, където ударът се планира по дигитални следи. Но в делничното ежедневие най-големият съучастник на крадеца е феноменът приспиване на бдителността. Паркирате на едно и също място от 5 години. Мозъкът ви превключва на пълен автопилот. Слизате от колата, забили поглед в телефона, проверявайки поредното известие. И изобщо не забелязвате двамата мъже, които ви фиксират от паркирания в съседство автомобил с затъмнени стъкла. Познатата среда не ви пази. Тя просто приспива вниманието ви и ви кара да вярвате, че щом сте пред блока, рискът е изчезнал. Престъпниците разчитат именно на тази ваша 5-минутна слепота. Днес обаче престъпниците вече не стоят само по тъмните ъгли. Те скролват в телефоните си. Социалните мрежи създадоха нов феномен – дигитална виктимност. Когато публикувате снимка, вие често изпращате безплатна разузнавателна информация до престъпния свят. Класическият български пример. Семейството заминава на море. Още на ГКПП Кулата или Калотина се прави снимка на волана с текст «Гърция, идваме!», последвана от сторита от плажа в реално време.
За крадците това е перфектната зелена светлина. Те знаят, че имат минимум 5 дни, в които домът ви е напълно беззащитен. Вие сами им предавате ключа. И грешката не е само в снимките от почивка. Те анализират детайлите на заден план във вашите постове у дома. Снимка на новото ви куче в хола може да разкрие каква е дограмата ви и лесна ли е за натиск с отвертка, има ли датчици за сод въглите и какъв е изгледът от прозореца. Чрез Google Maps точният ви адрес и етаж се локализират за броени минути. Вие показвате уют, те виждат техническа схема за проникване. Огромен процент от престъпленията в България обаче не се планират със седмици. Това са така наречените престъпления на възможността – Crimes of Opportunity. При тях извършителят няма първоначален план, но вижда перфектната ситуация, създадена от вашата небрежност. Първият капан е визуалната стръв. Оставяте чанта за лаптоп или раница на предната седалка на колата, докато пазарувате в супермаркета. За дребния уличен крадец рискът е минимален. Разбиването на стъклото отнема 3 секунди. Ползата – бързи пари на секундата. Но по-опасният и масов навик на българския шофьор е феноменът за 1 секунда. Спирате сутрин пред баничарницата, пред магазина за цигари или пред детската градина. Вън е студено, затова оставяте колата да работи с пуснато парно и слизате само за 1 минутка. Реалността е, че професионалните автокрадци наблюдават точно тези точки. Те чакат този момент на пълно безхаберие. Докато вие плащате на касата с гръб към улицата, престъпникът просто отваря вратата, сяда зад волана и потегля. Вашата 1 минутка ви струва автомобила. В криминологията има едно златно правило. Най-доброто престъпление е предотвратеното. Вашата цел не е да живеете в постоянен страх и параноя. Целта ви е просто да промените сигналите, които тялото ви излъчва, за да може престъпникът сам да премине нататък. Ето 3 конкретни, практически инструмента, с които да обърнете играта още днес. Когато се движите в рискова среда, тъмен подлез, пазар или празен паркинг, извадете очите си от телефона. Свалете слушалките. Слухът ви е вашата ранна алармена система. Изправете стойката си, вдигнете брадичката и движете погледа си спокойно на нивото на лицата на хората. Когато преминете покрай съмнителна група, не забивайте глава в земята. Погледнете ги директно в очите за половин секунда. Спокойно, без агресия, но с пълна увереност. В криминалната психология този зрителен контакт изпраща 2 мощни сигнала. Аз те видях, факторът изненада е изгубен и аз запомних лицето ти. Уличният хищник почти винаги ще пропусне мишена, която го гледа в очите. Въведете си желязното правило за Delayed Posting. Когато сте на почивка, снимайте колкото искате, но не публикувайте нищо в социалните мрежи в реално време. Качете вашите снимки и сторита едва тогава, когато вече сте се върнали у дома и сте заключили входната врата. По този начин превръщате ценната разузнавателна информация за крадците в безполезна история. Счупете психологическия капан само за секунда. Всеки път, когато излизате от колата, дори за баничка, гасете двигателя и взимайте ключа със себе си. И направете купето си чисто. Никакви чанти, раници или якета на седалките. Всичко отива в багажника преди да паркирате. Няма стръв, няма престъпление. Сигурността не е въпрос на късмет. Тя е въпрос на навици. Престъпниците търсят лесни мишени, предвидима рутина и паника. Когато им отнемете тези 3 неща, вие ставате невидими за техния скенер. Темата за дигиталните заплахи обаче, фишинг атаките, телефонните измами и това как престъпниците в България вече използват изкуствен интелект, за да клонират гласове на близки, е толкова огромна, че изисква специално внимание. В следващия епизод ще направим брутална дисекция на модерната киберпрестъпност у нас. Абонирайте се за Извън закона, за да не го пропуснете. Споделете това видео с хората, на които държите. Бдителността е най-добрата защита. До следващия път!